Агроинт ЕООД стартира през 2012 година като представителство на БКТ за България. Аз съм много фокусиран и постоянен и пренасям това в работата си. За мен тя е отговорност, която съм поел към колегите си, към всичките си партньори и не на последно място към семейството си. Сътрудничеството ни с БКТ започна още през далечната 2008 година, когато с колегите ми от семейната фирма прозряхме потенциала на набиращата скорост индийска компания. Марка БКТ обхваща всички сегменти на земеделието и индустрията и през годините се превърна в единствена спирка за всяко търсене. Като голям земеделски производител, БГ Агроземеделска компания разполагат с голяма флотилия от мощни машини и всяка една от тях е максимално натоварена в кампания. Правилният подбор на гуми е решаващ и винаги избираме най-високия клас модели на БКТ. Комуникацията помежду ни е интензивна и изключително професионална и това видимо дава високи резултати. Продуктите, които мога да препоръчам, са много и е трудно да избера един. Но ако трябва да го направя, то определено бих посочил Agrimax V Flecto като най-големия диамант в короната на БКТ. Това са премиум тракторни гуми с VF технология, които превъзхождат по качество повечето от най-реномираните европейски марки. Нашите инженери регулярно наблюдават машините в работна среда и правят редовен мониторинг на гумите. Нашето мото е да отидем Beyond Dire Sales и да оптимизираме разходите на нашите клиенти, подсигурявайки техническа консултация.